Здравейте, приятели, братя и сестри в Христа! Аз съм Васил Кривонозов и съм пастир на една малка църква в България, в град Ракитово. Заедно с моето семейство и събранието, на което служа църквата, бихме искали най-искрено да поднесем нашите благодарности на екипа на мисията на Исус за всички нации от Билефелд, от Германия и на неговите лидери, двойката, семейството Штефан Хесман и неговата съпруга Натали, за финансовата подкрепа, която идва в нашите ръце всеки месец. Благодарим ви! Нека всемогъщия Бог щедро да благослови всяка църква и всички от тези, които са дарители, които подкрепяте това дело тук. Пожелавам ви изпълнението на 2 Коринтияни, глава 9, стих 8, а именно да изобилствате в всички неща и да бъдете богати в всички добри дела. Бог да ви благослови изобилно. Амин. Слава на Бога!